Намираме се на базата на една от базите на Лоби в София и днес ще ви покажем един специален автомобил с моя колега, снимач Алекс и да отиваме към автомобила. Ето ни при нашето бижу Mercedes S-Class 550 2015 година. Уникален автомобил. Сега ще ви разкажа малко повече за него. Къде е ключа на прозореца? Сега ще ви покажем с какво е оборудван този автомобил. 4,7 литров V8 битурбо двигател. Ето, показваме ви звук. Не е зле. Дай. Двигателя предоставя около 450 конски сили и 700 Нм въртящ момент. Също така е със 7-степенна автоматична трансмисия 7G Tronic Plus, която предлага много гладко и прецизно превключване на скоростите. Външният вид, както виждате, е супер изтънчен, елегантен, с спортни акценти. Характерни са и също така LED фаровете, както могат да видите, уникални са. Аеродинамични линии и масивната решетка отпред. Моля камерамен отпред, да. Малко за комфорта мога да ви разкажа. Както виждате, направо не мога да се чуваме. Такъв уникален звук вади. Сега ви пренасочваме малко от вътрешността на колата, както виждате. Масажи. Комфортна кола, която също предоставя и уникален спортен лукс. Цената си е перфектна. Ето само мога да ви покажем и какво е пространството отзаде. Човек 1,80 м. Штори, LED осветление. Това е лукс. Лукс и спорт в едно. Много ми е добре. Погледнете седалките. Каква възглавничка има. Тук има и мини бар. Отвори. Принципно това е хладилна чанта, който не знае. Вътре може да се слагат напитки и тем подобни. А това място, където седи моя колега, партньор Алекс, е президентското място. Шефското място, да. Шефското място. Тая кола е толкова луксозна, че даже повечето хора имат шофьори. Тук е да се возиш, не да караш. Както чухте, тук е да се возиш, не да караш. И не забравяйте да погледнете страницата на Lobby Motors. Предлагаме много хубави и интересни нови коли. Имаме внос от Канада и САЩ. За повече информация пишете на имейл и гледайте обявите в мобиле. Lobby Motors. Линкове в описанието.